Бих искала да благодаря на всички, които присъстват днес и които уважиха това първенство. На първо място искам да поздравя всички участници за това, че се включиха и за това, че премериха сили в това значимо първенство. Искам да благодаря на организаторите Българска федерация по шахмат 2022 за това, че гони високи върхове в шахматното майсторство и предоставя възможности, организира събития и залага високи цели и стремежи в това българския шахмат да бъде успешен не само в България, а и в цял свят. Надявам се, че всички, които имат шахмата като свое, верою, като своя кауза, като нещо, което искат наистина да развият и да успеят, да могат да гледат в една посока, да се обединят, за да може да издигнем българския шахмат на това световно ниво, на което заслужава. И сега конкретно за събитието. Българските индивидуални първенства по класически шахмат са едни от най-вълнуващите събития в сферата на шахмата от 1933 година. И е невероятно, че за такъв дълъг период от време са успели да запазят своята традиция и да продължат провеждането си. Тази година се излъчват финалистите и медалистите в 86-тото първенство за мъже и 71-то първенство за жени. Изключително съм развълнувана за това, че именити шахматисти мъже, 21 и 13 жени, дойдоха тук и се включиха в това първенство. Знам, че всички в момента тръпнат в очакване да чуят имената на финалистите и на шампионите, но аз съм убедена, че всички, които са тук, всъщност са победители. Победители, защото се обединяват около каузата за успеха на шахмата в България. Сред нас, както вече бе споменато, е и гросмайсторът, световен шампион Веселин Топалов, който, с който имах честа да се запозная преди малко, който е един изключителен човек, една изключителна личност и вярвам, че както той, така и всички вие ще успеете наистина да превърнете шахмата в едно начинание, към което всички подрастващи и деца да се стремят и да се включват с огромно удоволствие. С това искам да закрия това кратко приветствие. Искам да кажа, че от името на BounceBet, от името на Bounce Royale и клуб Black and White, в който се намирате в момента, за нас беше изключително удоволствие и чест да партнираме с Българска федерация по шахмат 2022 за втора поредна година и ще продължим това партньорство и за напред. Надявам се, че в наше лице виждате не само партньори, но и приятели, които ще продължим да ви подкрепяме във всяко едно ваше начинание. Започваме от шеста награда, на шесто място, с лична награда от 400 лева до Цвета Василева. На пето място Ивелина Христова с награда от 600 лева. Четвърто място за Анжелика Ненова с парична награда от 1000 лева. И вече стигаме до бронзовият медалист. Да заповяда гросмайстор Елица Раева.
второ място международен майстор за мъже Ива Виденова-Коляшеви. И шампион за 2024 година Адриана Николова. Гросмайстър Адриана Николова. Сребърен медал за състезателят на шахматен клуб Елит Никола Кънов, да заповяда при нас. Никола печели награда от 2000 лева. Второ място за състезателят на Абритус Разград, гросмайстор Ивайло Енчев. Искам да отбележа, че третият, вторият и първият са с равен брой точки, но по допълнителни показатели. Шампион на България за 2024 година, състезателят на шахматен клуб Балчик, гросмайстор Момчил Николов. Момчил печели премия от 5000 лева.